Следващия ден не получих писмо от Милтенов. Вечерта обаче ме посети Димитър Вучев в Демби. Цанков, какво става? Започна разговора той. Нищо не става, отговорих. Благодарение на вашите неща сега съм под домашен арест. Като си се хванал на хорото, ще го играеш до край, репликираме Демби с типичния за него арогантен стил. Тони ми каза, че имаш нещо да ми казваш. Смених темата. Слушам те. Всеки ден ще казваш по радиото, че старшините в ареста бият и тормозят Клюна. Занарежда Вучев. И отделно ще казваш за онези предатели, че ще им се случи случка. Няма как да говоря тези неща, отговорих. Ти искаш хем да лъжа и да създам проблеми на старшините, хем да заплашвам хора по радиото. Ти какво сега? Наостри се Демби. Май искаш пак да те тресе земята. Ти заплашваш ли ме? Буквално креснах. Не стига, че съм те приел в дома ми, и ще ме заплашваш. Вучев видя, че няма да може да излезе на глава с мен и смени тона. Дай да успокоим топката малко, дай да се разберем. Как да се разберем, като искаш да говоря глупости в ефир? Отвърнах аз. И после да ме подкарат мен. Дай да направим друго, каза Демби. За доброто на радиото ще го взема под мой контрол. Как ще стане това, като дяловете са поименни? Издразних се аз. Ти май искаш да прее. Тони, твоя добър приятел, не е така. Аз искам да не закачат радиото. Мотивира се той. Докато той има общо с фирмата, няма да я оставят на мира. Не се безпокой, аз ще се оправя с атаките, успокоих го. Сега ти пожелавам приятна вечер. Демби се изправи, взе патерицата си, тъй като имаше някакъв проблем с коляното. Изплю се на килима в хола ми и закуца към вратата, аз останах сам и се обадих на адвокатката Нацева, която предишния ден ми донесе писмото от Клюна. На другата сутрин тя дойде рано и аз й дадох да занесе на Тони Клюна следното писмо. Тони, вчера ме посети вкъщи Демби, както ми каза ти. Накараме да говоря по радиото, че старшините в ареста те тормозят и да заплашвам онези, които са се оплакали, че си ги натискал да лъжесвидетелстват. Отказах му. След това ми каза, че иска да поеме контрола над радиото. Също му отказах. После се изплю на килима ми и си отиде. Гледаше ме лошо. Притеснен съм, повиших броя на охраната пред нас. Боби, още същия ден адвокатката дойде отново и ми донесе отговор. Играч, добре си му казал. Демби явно иска да ми стъжни живота тук. Как ще плюеш старшините, та нали ще ми стъжнят живота? Явно целта му е да се добере до радиото и до теб. Не го приемай у вас повече и не говори с него. Контактувай само с Поли. Само ако тя ти каже нещо, го изпълнявай. Тони, още същата вечер Демби дойде пак. Нямаше как да го отпратя, тъй като момчетата на входа го бяха пуснали до самата врата на апартамента. Приех го в хола. Вчера нещо не се разбрахме, започна Вучев. Аз не искам да те обидя, а да ти предложа нещо. Митко, виж, започнал съм тази схема с Тони. Отвърнах. Постави се на негово място. Ако ти беше в ареста и той дойдеше да иска да ти взима бизнеса, как щеше да се почувстваш? Клюна вече е история, отговори уверено Демби. Аз съм бъдещето. И за да ти го докажа, съм ти донесъл нещо. Ето, вземи. Вучев извади пачка банкноти. Бяха по 50 лева и опаковани в целофан. Това са 100 000 лева, каза той. Те са подарък за теб, ако приемеш да си съдружник с мен. Ти се опитваш да ме купиш. Реагирах с изненада аз. Просто не мога да повярвам какво виждам. Моля те, тръгни си и повече не ме търси. Ти явно искаш да останеш в миналото. Сепна се Демби. Явно искаш да станеш история. Тогава мога само да те посъветвам да се пазиш, защото вече има от какво. След тези думи на Вучев се обадих на Бисер Кръстев, който по онова време беше началник на СБУП СДВР. Ало, господин Кръстев, започнах аз. Кажете, господин Цанков, отвърна той. Изненадах се. Как разбрахте, че съм аз? Това ни е работата тук, отговори Кръстев. Искам да ви информирам, че бях посетен от Димитър Вучев Демби, казах. Браво! Значи не скучая през домашния арест. Отвърна той с ирония. Вижте, вие май ми се подигравате, сепнах се. Вие ме търсите, не аз вас. Кажете, за какво ме търсите? Попита Кръстев. Вучев ми каза, че ще стане история, казах. Това в техните среди се счита за заплаха. Ами тогава се плашете, отговори полицаят и ми затвори телефона. В този миг аз вече бях сигурен, че Демби има неофициални връзки с службите в държавата. А дали благодарение именно на тези връзки не бе попаднал в ареста и Клюна? На другия ден седнах и написах ново писмо, което изпратих по адвокат Нацева още на часа. Тони, Демби ме заплаши, че ще стана история, ако не работя с него. Беше ми донесъл 100 000 лева, за да те предам. Отказах. Не знам как си работил с него и какъв приятел ти е, но той е предателят. Добре, че аз не съм. Боби, на следващия ден получих следното писмо. Ситуацията е много сериозна и неприятна. Явно всички са решили да ме предадат. Благодаря ти, че си до мен. Като изляза, ще се разправя с всички, които се възползват от ситуацията. Ще се лее кръв, ще падат глави, ще ги избия до крак. Моля те, не се поддавай на изкушения и обещания. Тони, повече Демби не ме потърси. Не получих повече писма от Клюна. Постепенно цялата негова организация се разпадна, а Димитър Вучев Демби пое всички наркотеритории в София. На 9 февруари 2005 г. съдия Алексей Трифонов осъди Клюна на 1 година условно и го освободи от ареста. Когато Милтенов излезе, всичко вече беше различно. Демби беше заел мястото му на бос, а той нямаше никакви налични пари.
Носеха се слухове, че е скрил повече от 10 милиона лева някъде, но го е страх да отиде и да ги вземе, защото можело да му ги вземат. Не вярваше на никого. Може би поради тази причина се возеше с мен и искаше да го пазят моите гардове. Беше изгонил всичките си бодигардове. Една сутрин, когато го взех от къщата му в Княжево, Клюна каза: "Отиваме да се видим с Вучев." "Какво?" подскочих аз. "Как така?" "Та той искаше да ти вземе радиото, взе ти всичко останало, заплаши ме и така нататък." "Такава е играта", отвърна той. "Трябва да я играем." Как да го погледна, след като се обадих на бопаджиите да се оплаквам от него? Попитах изумен. "Той не знае", отговори Клюна уверено. "Искам само да мълчиш." Спряхме пред заведението Фюжън в една от преките на Алабин. Слязохме двамата, а момчетата останаха в колата. Охо, как е свободата! Посрещна го Демби, като стана от масата и се прегърнаха. "Бива", отвърна Тони. "Цанков, как я караш, бе?" Обърна се Демби към мен, сякаш нищо не се бе случило. "И аз не се оплаквам", отвърнах му. Последва разговор на общи теми. Двамата се гледаха, сякаш нищо не се бе случило. Вучев демонстрираше възможности, а Тони се правеше, че не забелязва. Когато се качихме в колата, Клюна ме погледна и каза: "Време е да се върнем в играта."